Всички лъжем за живота си, но какво би станало, ако решим да споделим истината? Проект Истина е очарователна, забавна и приповдигната история, която ще ви зареди с много оптимизъм. Тук ексцентричният 79 годишен художник Джулиан решава най-сетне да разкаже своята история в тетрадка за Проект Истина, която оставя в случайно кафене, за да бъде намерена. И предизвиква тези, които ще я намерят да направят същото. Сега обаче, проект Истина ще преплете съдбите на няколко напълно различни човека, всеки от които търсиш своя собствен смисъл. А също ще им покаже, че понякога единствения начин да се преборим с личните си демони е да прегърнем истината, защото в свят, в който можеш да си всякакъв, бъди добър.